много. Айде, Иване, давай нагоре. Иване, погледни малко не съм. А, така, добре. За феновете в YouTube. Иване, искате да разкрите на хижа сърдец? Вниманието по скално катерене. Не, на големите. Навираме се на скалата за големите. Стефан го осигурява и се грижи за неговата безопасност. Добре, Иване. Стига толкова, няма да къде на го. Има спокойно. Ей, има, ама излизаш от маршрут. Отпусни се на го. Ти ли ще си или ще съм аз? Няма къде да се хванеш, просто трябва да направиш голяма карачка. Или ти някакво мъничко. Не ме звуки. Може за мъжек. Как беше, Иване? Супер беше. Доволен ли си от маршрута? Да. Някои думи за феновете в YouTube? Абонирайте се.